Здравейте от зала Спартак град Плевен. Казвам се Красимир Савев от спортен клуб по акробатика Спартак Плевен и се обръщам с молба към всички хора, които имат желание и възможност да подкрепиме развитието на акробатиката в Плевен и децата, които тренират този спорт. С подадената ни ръка от община Плевен, подкрепата от федерацията, помощ от приятели и собствени сили постигнахме не малко, но недостатъчно, за да подсигурим необходимите условия за тренировка на децата. Благодарим на община Плевен за подкрепата и старта на кампанията. Община Плевен в лицето на доктор Валентин Христов, ресор хуманитарни дейности и отдел спорт подкрепя и е съпричастна към развитието на спорта в община Плевен, търси и намира инициативи, с които да развиваме напред в името на децата и на спорта. Благодаря. Благодарим на дарителите, че дадоха възможност на община Плевен да насочи част от финансовите средства в подкрепа на спортен клуб по акробатика Спартак Плевен и акробатика Плевен. Благодарим на дарителите за старта на кампанията и се надяваме тя да бъде успешна. Ние благодарим пък на нашите дарители, тъй като поредна година се включваме с благотворителни инициативи. Всъщност благодарим на община Плевен, която ни запозна с състоянието на тази зала, и благодарим на хората, които нас ни подкрепят, за да можем ние да допринесем за по-доброто състояние в залата. Да, в крайна сметка това за 7-ма година го правим, но за първи път сме в Плевен и, както каза директорката преди малко, случайни неща няма, но всичко се нарежда в крайна сметка за децата на този град. Надявам се да имат едно хубаво място, където 4 годишни дечица учат акробатика. Благодарим отново на нашите първи дарители от Гейминг за добро. На изписаната сметка може да ни подкрепите и вие, а в линкове под видеото ще видите спортното оборудване, от което се нуждаем. Благодарим ви!